Сега от винения фестивал минаваме към кинофестивала. Така опитваме се в всяко едно издание на предаването сутрин с нас да ви представяме културна тема, събеседник, човек, който се занимава директно с култура, защото смятаме, че тя е изключително важна, особено във време на затваряне и на пандемия. Ще говорим сега за Менар Филфест. Знаете, че по това време на годината това е едно от важните културни събития, които се случва и в Стара Загора. Райна Димитрова е човекът, който ни разказва за Менар Филфест и тази година. Тази година фестивалът няма да бъде на живо, както знаете. Но затова пък ще научим малко повече сега от Райна Димитрова от Art Area, която е и тя в видеовръзка, но това е живота. Ни стана в голяма степен дистанционен и в електронна среда. Да. Здравейте и за много години! Здравейте за много години! Живи сме, след като и Менар Филмфест е на дневен ред, така да анонсираме това участие. Да, всичко... Всичко е наред и всичко е ново едновременно някакси. Наистина, самата аз също за пръв път гостувам по този начин в телевизионно предаване, но се радвам, че въпреки всички нови неща, които ни се наложи да научим през тази година, отново си говорим за Менар Филмфест, който се стана традиция и независимо от това, че тази година ще мине изцяло онлайн през платформата на Netera, и няма да можем да се видим в зала, нещо, което много, много, много ще ни липсва. Надявам се, че все пак има някои други предимства, за които можем да си поговорим днес. Едното предимство е, че за пръв път тази година в Стара Загора ще имаме, както и в цяла България, разбира се, ще имаме възможност да видим абсолютно всички филми от Менар. Защото досега правихме една селекция на селекцията, която да излъчим в зала тук, а тази година ще можем да видим всичките 30 игрални филма и трите късометражни програми, които са ни подготвили организаторите от София. Точно това казах и аз в началото, че всъщност пълната програма ще може да бъде гледана в тази платформа. Точно така. Кажете ни сега малко повече за програмата, какво съдържа, какви са игралните филми, кога са произведени. Сега в 13-то издание на Менар фокусът е на турското кино. Така че ще има 5 страхотни заглавия. Абсолютно всички филми в селекцията имат награди от цял свят. Просто много награждавани заглавия, много силна програма. В фокуса на турското кино има няколко така момента, които ми се иска да им обърна повече внимание. Единият е филмът Цигански романс, който ще ни разходи по улиците на Истанбул, а там историята е за един човек от ромски произход, който свири невероятно и който както свири на улицата, така е чут и попада в... дава му се възможността да започне да свири в зала. По много интересен начин разказва неговата история. Също ми е важно да кажа на зрителите, че могат от тази година на сайта на София Менар Филмфест да четат и интервюта с режисьорите, така че препоръчвам да прочитат и интервюта с режисьора на Цигански романс и съответно да гледат и филма, ако се заинтригуват. Има едно документално заглавие сред турските лица и стъпки, което може да ни заведе в всички така места, на които един немюсюлманин не би могъл да отиде иначе. Той е документален филм и ще покаже голяма част от ритуалите, които се случват при посещението на Мека и други такива подробности, които ако не си вярваш мюсюлманин, няма как да преживееш. В програмата на игралните филми има 13 заглавия от Иран.
много, много силна програма. Традиционно има така сериозно присъствие на ирански филми в Менар, но тази година съвсем са заявени. Осезателно, Там да. Осезателно е присъствието да. на иранското кино и то е изключително интересно Да. предвид и на традициите и въобще на качествата, които демонстрира. С голям интерес се следят действително в България заглавията от Иран. Много ми харесва подбора на Ангел и Здравко, защото те успяват винаги да включат някои много тежки филми с много сериозни теми, да ги комбинират и с такива, на които темите не са по-малко сериозни, но са представени по начин, по който може и да се посмеем, малко да си отдъхнем. Например, има един филм «Джахан танцува със света», който е от иранските заглавия, който разказва историята на един приятелски кръг. Един човек, който събира приятелите си, за да се видят след дълго време, и му казва, че той е с така терминална диагноза, но това също е разказано по един много красив Красив начин, очевидно. начин, който Да. много топъл, много хубав и, разбира се, не натоварващ, така както например, има, нали, други заглавия, които ще бъдат много-много тежки, които пък разказват, са по действителни случаи, разказват за много насилие в тези общества. Кои са? Има, да. Да. Исках да продължа с един филм, който на мен ми стана много любопитен, който се казва «Разпит по съседски», също от иранските заглавия. Там се показва по една програма за интеграция в Германия. Няколко съседа трябва да настанят по един бежанец в домовете си. По страхотен начин е разказана историята. Препоръчвам много да се види. Отново от филмите, които докато се смеем, ще се замислим за много неща. Аз прочетох ревюто, да, прочетох ревюто специално на този филм, изключително интригуваще. Оказва се, да, Да. оказа се накрая, че всъщност изборът е взаимен. Не просто домакините избират, но и гостите избират в един момент. Точно така е. Мисля, че е много важно да си даваме сметка за това, защото когато сме в позицията на така по-силната страна, да кажем, и по-привилегированата, не си даваме често сметка, че всеки един може да избира, независимо от коя страна е. Освен турското и иранското кино, какво още може да видим? Освен турското и иранското кино, за първи път в програмата има филм от Камерун, който е много-много интересен. Казва се «Дневникът на рибаря». Той пък засяга една друга тема за образованието на жените в тези общества. Главната героиня е една девойка, която поема по пътя да се образова и се оказва, че в цялото село хората вярват, че майка ѝ е починала, понеже е била образована. Засяга наистина една огромна тема, която за щастие много рядко се налага в нашата държава да говорим по нея. Нали, за нас самите не стои такъв въпрос, но не бива да забравяме, че по света това не е даденост все още за Ами, много хора. колкото и да е рядко, аз мисля, че асоциации ще се наложат и в този случай. Страхът от образованите можем да усетим и в различни ситуации тук в България, така че е хубаво да се види този филм също. Да, За да да. за най-малкото да си дадем сметка какво имаме, да не бива да, и не бива да го губим, нали, след като сме стигнали до тук. Точно така.
Има един цял блок документално кино, както винаги в Менар, където пък можем да видим един изненадващ филм от Марокко, който се казва Пънк за винаги. Наистина, когато кажем Марокко, не се сещаме непременно за панкарските движения В в никакъв случай, тази да, държава. да. Така че мисля, че по един много изненадващ начин и много нов начин ще можем да видим страната. Има палестинско заглавие, също много любопитно в документалната селекция. Любопитно, защото разказва за историята на един човек, който решава да обиколи света и е с палестински паспорт. Може би най-трудният паспорт, с който да тръгнеш да обикаляш света. И той се казва Между стената и света, защото знаем, Палестина е заобиколена от стени. Да. Салка през земята на маврите също. Изобщо документалната селекция е много-много добра и препоръчвам наистина всеки един филм да бъде видян, защото това е, което ще ни разходи така по-буквално по света и ще ни постави много актуални въпроси, които наистина се случват в момента на други места. Не Специален толкова, акцент има. да. Да. Ще да кажа, че не Специален толкова акцент. познати места и не толкова и места, които не влизат в новинарския поток, въобще, да кажем, ако не всеки ден Действително е въобще. така и освен това, може би това е годината, в която хората са пътували най-малко. Точно така. Ние, разбира се, може би няма да, не всеки ще отиде до Мавритания или Палестина, но така или иначе, ми се струва, че в тази година наистина хората сякаш имат по-голяма нужда да се отворят към света, който не можаха да видят на живо. И това предлага и Менар Филфест, пак да кажем, че всъщност фестивала предлага филми от Близкия изток и Северна Африка, за тези, които не знаят тази абревиатура. И винаги е хубаво да човек, който проявява изначално любопитство към света, освен към киното, да се запознае с тези и нови места, и най-вече новите теми, и темите въобще, които вълнуват хората там. Да, наистина е хубаво някакси да се разходим и вътре в себе си по този начин, защото ние наистина не си даваме непременно сметка какво имаме, къде сме стигнали и какво друго се случва по същото време на други Точно така. места. В това същото време, точно. Един Да. специален акцент има в този фестивал. Тази година Ян Арчус Бертран става на 75 години. И по този случай ще бъдат излъчени три филма от неговите невероятни документални филми. Ще може отново всички да видят филмът Human. И то в пълната си 190-минутна версия. Другите две заглавия, които ще бъдат пуснати, са Земя и Алжир от високо. Ян Арчус Бертран просто винаги някакси, откакто правим изданията в Стара Загора, винаги присъства поне един негов филм. Да. Винаги има такава прожекция, така че много се радвам, че сега ще бъдат цели три. И не знам дали има нужда да разказвам повече за този режисьор, защото мисля, че той в Стара Загора специално си намери страхотна публика и вече така. Винаги е добре, когато приобщим още някой към творчеството му. Така че можеш да кажеш няколко изречения за това голямо име в киното. Да, ами това е един френски режисьор, който снима света от високо с хеликоптер, макар че разбрахме от миналата година, че
Мароко от високо е последният му филм, който ще снима по този начин, защото той освен много добър режисьор и фотограф е и много сериозен еколог и човек, който обича света, земята и хората. И за да избегне всякакви допълнителни отпечатъци на въглероден диоксид, който може да оставя неговата дейност, следващите му филми ще бъдат заснемани с дрон, когато се налагат кадри от високо. Но той действително успява да комбинира да прави много топли интервюта с хората отблизо и да снима земята от високо. И кадрите, които прави, и посланията, които носят филмите му, са наистина страхотни, много силни и много въздействащи. Много добре казано. Добре. И предизвиква, при всички случаи ще предизвикам интереси и от тези, които не са чували за него. Предполагам, че може би има такива единици. Така да обобщим, да завършим и да кажем, че отутре започва този фестивал. Онлайн е От утре започва. фестивала. Да. Да, всички филми ще бъдат достъпни от утре от 19 часа на платформата на Netera TV. Всеки ще може да подреди собствената си програма, както му е удобно, по времето, когато иска. Като има три варианта на закупуване на филми, може да се купят три филма за 10 лева, 10 филма за 20 лева или всички филми за 30 лева. Всъщност, Това пак са си има абонаментните билети, срокове. както, да, както си беше на живо фестивала. А тогава си купувахме по този подобен начин и билетите. И сега, всъщност, в интернет платформата по същия начин се осъществява. Да. С надеждата Да. да бъде запазен този фестивал, защото в пандемията това са онлайн, на интернет е начина да запазим и да съхраним до едни по-добри времена, когато ще се видим пак на живо. Със сигурност нямаме търпение да се видим отново на живо. Със сигурност обаче се надявам да продължи в някакъв план опцията за излъчване онлайн, поне на някои заглавия или на всички, защото в Стара Загора сме по някакъв начин много привилегировани да имаме живи излъчвания в зала на този фестивал, но на много места в България няма как да бъдат видени тези филми и онлайн излъчването е единствения начин да стигне до голяма част от населените места в България. Традиционно в зала фестивала се случва в София, Стара Загора, Пловдив и Варна, но в другите градове също добре да може да стигат такъв тип филми. А в Стара Загора, благодарение на Райна Димитрова от Артерия, този фестивал се наложи, мога смело да кажа. В едно чудесно партньорство с регионална библиотека. Да, факт. Благодаря, Райна, и пожелавам успех и на онлайн изданието, и на теб, Благодаря. и на теб, и на Артерия. Много благодаря за поканата, за възможността да разкажа още за Менар. Благодаря много също на старозагорската публика, която вече с нетърпение чака всяка година този момент. Наистина се оформи традиция и това е Да, има чудесно. такава отгледана публика, да, и благодарение на вас, ти и регионалната библиотека. Така че поздрави и успехи и ви стискаме палци да сте здрави. Но, благодаря и вие. Така приключваме с днешното издание на предаването Сутрин с нас и на вас също. Бъдете здрави и успешен ден днес!